Ето, като продължение на темата, по която сега ще говоря с Весислава Танчева, карикатурата на Ала и Чавдар Георгиеви. Карикатура, която е публикувана от сайта Актуално. По повод на това, какво представлява българската медийна среда, господарите на ефира, според тях, нали, всичко общо взето е ясно. Госпожо Танчева, преди да говорим за медиите, може би в този запис на Атанас Чобанов хората не можаха да видят кавичките в иронията в това, което той каза, нашите луксозни имоти. Нали, ясна е тази нива край границата, а за неговата къща какво е, доколкото разбрах? Тя е една вила. Тя е една вила, която крайградска къща или нещо. Преди 18 години. Преди 18 години, закупена в много лошо състояние, оценена по данъчна оценка, мисля, че на около 1000 лева, по търговска на около 5, той е платил 8 и нещо. Тоест, можем да си представим какъв лук за 8000 лева. Добре, да, какво става с медиите? Малко по-късно ще чуем и коментара пак на тази тема. Две неща стават с медиите. От една страна ги овладяват, в смисъл такъв закупуват. Коментара ги на Антуанета Цонева, да, имах предвид, разбира се, но и ваше искам да чуя. От една страна ги овладяват, т.е. закупуват ги, сменят собствености, новите собственици моментално започват някаква форма на разчистване, някаква форма на, да го наречем, дисциплиниране на екипа в студиото, така че веднага да стане ясно и вътре в самата медия и извън нея, какво ще бъде от тук нататък позволено, какво ще бъде забранено. И от друга страна, онези, които не могат да бъдат купени или дисциплинирани по някакъв начин, се разсейват, да го кажем така, като да речем биво. Какво се случва всъщност в тая много глупава интрига? Опит фактически на ниво Върховна касационна прокуратура, от една страна дискредитират биво като източник на достоверна информация, и от друга страна да вкарат някаква интрига между гражданско движение Боец и биво. То чак е унизително човек да си помисли как на ниво Върховна касационна прокуратура някой седи и мисли как да го сътвори това цялото нещо. И при целия мащаб на мисълта стига до там. Нали, да измислим една изключително глупава интрига, като вкараме срещу биво реално анонимен сигнал, защото той е неистински сигнал. Тъй като реакцията на движението беше автоматична и светкавична, буквално часове след като стана ясно, че има такъв сигнал срещу тях. Оттам нататъка цялата енергия на машината, на тази бюрократична машина се насочи към това да попречи на председателя на гражданско движение Боец Георги Георгиев официално да входира информацията, че ние не сме източник на никакви подобни сигнали и че какъвто и сигнал има там при вас, той е неистински. Каква е причината да губавят обаче цялото това нещо, да го разкарват от Видин в София, пък този, който трябва да се срещне, да отказва срещата, пък нямало го, пък имало го, пък на другия ден, пък четвърти, пети, шести ден. Цялата история беше да се отложи входирането официалното на сигнала на Боец, че това е неистински подател, за да може да продължи разследването срещу биво, защото по българския закон, в момента в който удостоверим, че това е неистински закон, анонимен, т.е. анонимен, сигнал, те нямат право, сигнал, да, те нямат право да продължат разследването. То това нещо, между другото, също се отнася и за самото движение Боец. Срещу движението и срещу председатели и тримата членове на управителния съвет, по същия начин има входирани сигнали, които са също толкова анонимни и неистински. Но разследването продължава и даже с днешна дата вече има официално насрочена данъчна ревизия. Защо е всичко това? Имам предвид за Биво. Нали, за Боец е ясно. Там са обвинението, че се финансира от Цветан Василев. Уелкъм, как се казва. Той има там една единствена сметка, но, която е публична. Да. Нека но да го за Биво защо се прави тази дискредитиране. Реклама. Това, което казахме. Дискредитиране, според мен. Дискредитиране на биво като ни източник на какво дискредитиране на с една нива информация и с вила за 8000 лева? Ами, пакетирането... И да... Нали се спомняте, говорихме с вас. Пакетирането на хора, които нямат връзка с скандала, в скандала. Като Лозан Панов в апартамент гейт. Къщи за гости, ама и бивол имал къща. Ама тя не е за гости, ама тя е някаква скрутана там някъде си. Ама другия бивол имал нива някъде в Странджа, ами той сигурно ще строи къща за гости върху нея. Пакетиране на хора и медии в случая и опит да им се запуши устата и да бъдат представени като ама и те са маскари. Цялото това нещо няма друг ефект. От една страна ги разсейва. Сега ще идвате на разпити, сега ще пътувате от Франция до София или от Бургас, защото Асен дойде от Бургас, за да свидетел съм миналата седмица. Ще си дадете цели два дни да дойдете от Бургас до София, за да ви разпитаме, вместо през това време да си вършите работата. Това е другата цялата история. Почти по учебниците на КГБ ли е? Ами аз не съм чела учебниците на КГБ, но да речем, че господин Борисов ги е чел и той знае какво пише там. Да, нещо такова е.
или хайде да кажем по-скоро за хибридните учебници. Нали? Да, хибридните пакетирането учебници. На истини, полуистини, лъжи. То това, между другото, и не само в учебника на КГБ го пише, то това в учебниците по PR го пише, че когато искаш да създадеш една новина в решение на кризисната ситуация, да речем, се постъпва на практика по същия начин. Взимаш една голяма доза истина, да речем 40%, още 40% общи факти, които я гарнират и предават достоверност, и вкарваш и 10% съмнение. Не е необходимо да е лъжа, достатъчно да е съмнение. И оттам нататък, как се казва, върнаха ни сребърната лъжичка, но съмнението остана. Добре. Това е... Изобщо това ще се отрази ли на предизборната кампания? Това разместване на медийните плащи. Как се е отразява? Без съмнение, то вече се отразява. Вече всички, които ще участват в бъдещите избори, местните избори или всички избори от тук нататък на практика, не само местните, си дават сметка в каква точно медийна среда живеем. Защото ако имаше някаква полза от този велик спор за около едното левче за глас субсидии на партиите, то това беше изкристализиралата истина, че най-големия разход на партиите на практика са медиите. И пред това съвършено законно и пред това задължително. Защото по българския закон, по закона за партиите и по изборния кодекс, по време на кампания не съществува понятието безплатно участие. Няма такъв вид като безплатна новина. Всяко нещо, в което партията, нейните лидери или съответно кандидати участват, то е платен формат под някаква форма, под една или друга. Фактически, ако се върнем назад във времето, когато беше променено законодателството по този начин и стана единствено възможно да си платиш, за да се появиш в новинарска емисия или между новинарски емисии в предавания, когато това се случи, от тогава насам изборите представляват един процес на прехвърляне на пари от бюджета през партиите в медиите. И не е лъжа, не е нещо ново, няма да кажем нищо ново, че особено когато приеха така наречените медийни пакети за извънпарламентарните партии, тия 40 000 лева, заради които някои партии участват, защото се преразпределят едни пари, партията не получава нито лев, на практика бюджета прехвърля парите директно в медиите, но те си ги разпределят по някакъв начин. Веднага стана ясно, че идеята на цялото това нещо е по избори едни 20 на 25 милиона да минат от бюджета в медиите. Ама медиите са лимитиран брой. И по някакъв начин, ако човек проследи кои са точно медиите, които ги получават, без съмнение, те са националните телевизии, националните радиа и големите ежедневници, но всъщност една немалка част от тези пари отиват точно в империята на Пеевски, директно. Сега вече ще отиват в Нова телевизия и при брата Домощиеви и, разбира се, BTV и всички останали. Да коментирате това, което стана в БСП. Оставането на Корнелия Нинова. Това, нейните думи, че партията не е за продан, че някой олигарх искал да я купи. Какво стои за всичко това? Идеята с това, че някой олигарх иска да я купи, да го кажем в множествено число. Група олигарси искат да я купи. Най-вероятно тя знае какво говори. Не знам дали знае какво прави, както твърди господин президент, но сигурно знае какво говори. В БСП има една такава ситуация, в която в момента, докато ги гледаш как се разделят на практика, да, партията се поразпада в момента, според мен, дали здравия 100 годишен инстинкт ще я събере отново точно за изборите, ще е много любопитно да гледаме. Но какво виждаме всъщност? Не става въпрос за идеологически спор между тях, защото те, според мен, идеологически спорове отдавна не водят. Да, има едно наблягане на факта от към страна на групата на Станишев, че Нинова превръща партията в консервативна, националистическа и така нататък. И това е вярно. Обаче от другата страна, къде е социал-демокрацията на тези, които фактически срещу Нинова? Защото ако тази част, която фактически е вътрешната опозиция на Нинова, сега се отдели, те трябва да си направят една крайно чисто дясна бизнес партия на милиардерите, защото между тях няма нито един автентичен социал-демократ, който за Бога да може да изреди поне характеристиките на социал-демократическата партия. С изключение, може би, на Станишев. И ако смятаме, че социал-демократи са Георги Гергов, са Михаил Миков, са Бенчо Бенчев, Димитър Дъбов, извинявайте, между тях няма нито един, който да може да каже, че на сметката му се върват по-малко от 30 милиона. Не ми е някак социал-демократическа тая компания. Ако Нинова е останала сега председател и половината партия смята, че това ще доведе до разпадането на партията окончателното и тежка загуба на местните избори, само си представете какво би станало, ако другия лагер беше спечелил. Според мен разпадането щеше да приключи още по-бързо. И във всички случаи щеше да има, затова тя е съвсем права, сутринта изгледах едно нейно интервю, затова тя е съвсем права, щеше да има отлив на симпатизанти.
Вероятно, щеше да има и отлив и на енергия, на ентусиазъм. Mm-hmm. Тези хора, които работиха последните три години за нея, щяха да се оттеглят. Това наистина ли налива вода в мелницата на ГЕРБ за местните избори и изобщо? Разбира се. То първо, ГЕРБ наля достатъчно много пари на така наречените отцепници или по-скоро вътрешната опозиция на БСП. Да припомним само прословутата Варненска дупка, през която от държавния бюджет с решение на Министерски съвет бяха подарени 43 милиона на Варненска община, с които тя да си купи дупката от Георги Гергов. Още тогава, даже и в това студио, ако не се лъжа, го казахме, че това си е начин ГЕРБ да плати на Гергов, за да създаде една вътрешна опозиция в БСП. И той го направи. Ако си спомняте, беше регистрирал, даже все още мисля, че е активна партия с аналогично име, организира около себе си една групичка хора, които да работят по този начин. Заради това ли в Фейсбук Корнелия Нинова отговори на Борисов, който казва в БСП, дори една оставка не могат да подадат? Да, тя му отговори, не можехте да я вземете, а не да я дадем. Абсолютно е право. Това е имала предвид. Разбира се, че това. И не е само това. Значи, има и друг начин. Хора, които са, как да кажа, властопослушни в този момент точно, па макар и да са опозиция, да бъдат наградени по някакъв начин. Било то чрез обществени поръчки, било чрез обратно изкупуване на някои неща, които са били техни през годините, пък сега изведнъж станаха много интересни от гледна точка на държавната собственост. Какво казахте, че всички начин. Тези имена, които изброихте от БСП, едва ли имат по-малко от няколко милиона в сметките няколко си? Няколко десетки по-скоро. Е тогава, защо трябва да се изненадваме, че Ахмед Доган купи ТЕЦ Варна и сега пристанището? Изобщо това, което става с около Доган, Румен Гайтански, Вълка, връщането му в София, това как коментирате? Говорихме си, че става въпрос за легализация на финансовата мощ на Доган. Тази, която той без друго през годините си имаше, сега изведнъж реши, както и вашия в интервюто се чу, сега изведнъж реши, той е единствен, който си е дал името и е казал, не, аз ще го купя, сега другите там някакви офшорки и неща. Ставаше въпрос за ТЕЦ Варна. Да, ставаше въпрос за ТЕЦ Варна. Легализираме това са думи, тъй като не съм го цитирал, ставаше въпрос за думите на бившия транспортен министър в правителството Орешарски. Да, който е директор на фирма. Да, Данаил Папазов, който казваме, аз дадох 70% от фирмата на Доган, защото той застана с името си и сега ще търсят инвеститор от Лондон, така общо взето не е ясно какво ще стане с държавното пристанище във Варна. То е ясно всъщност. Държавното пристанище във Варна с решение на общината се превръща в рекреационен и какво беше там? Яхтено пристанище и център за забавление. Това ще стане. Фактически държавата прехвърля не само пари към Ахмед Доган и неговите фирми, тя прехвърля и функции към Ахмед Доган и неговите фирми. Плюс студения резерв. Плюс студения резерв, да не забравяме издръжката от 30 милиона. Да, на ТЕЦ Варна. Да. Какво очаквате за местните избори, най-вече в София? Защото тази трагедия с ремонтите в София, на центъра не може да няма ефект. Вижте какво става градинката пред Райфайзен на Иван Асен II. Вижте какво става с прослутия граф Игнатиев. Както и на предишни избори се е случвало, София се превръща в еталон за това, което ще бъде след изборите. На самите избори какво ще стане, но София ще бъде особено бойно поле на тези избори, защото вероятно ще стане лакмус за процесите, които текат в големите градове, а това обикновено повлича и цялата държава след себе си. Какво ще стане в този момент, не мисля, че някой може да ви даде съвършено точна прогноза, но наистина цялата тази негативна натрупана енергия и реакция, защото това са истински безобразия, извън всяко съмнение в центъра на София, които се случиха, имаме негативна реакция от страна на гражданите, които се буквално е досани първо, защото е грозно, не е добре направено, некачествено ще се развали и то се развали на първия дъжд, както и стана ясно. И на първата горещина. И на първия трамвай, който мина оттам, излязоха по очките в близост до Албин. Даже минах оттам тия дни. Смисъл, всички тези неща, те се трупат и не е единичен случай. Един върху друг се натрупват нещата. Не е само графа и градинката пред Свети Седмочисленици и градинката пред Кристал. Всеки един обект, който започваме, завършваме и сега го откриваме и вече, как се казва, не е хубаво, ама е вече готово. Нали, смисъл, обърнаха се вече тези хаштагове популярни през последните две години. А ние забравяме обаче... Не бих го нарекла гняв, то вече е вбесяване, то е ярост. Нафалира ли е около граф Игнатиев бизнес? Защото там си говорихме хиляди фирми, които просто загубиха работа. Това може ли да обърне изборите? Изборите според мен ще се обърнат... В София, само за София говоря. Да, изборите според мен ще се обърнат заради включването на нови играчи, защото ако за нещо според мен БСП в момента усещат, чуват петела, е, че
Да, изборите в София могат да бъдат обърнати само ако отново вкараме линията Радев. Тоест, намерят един непартиен кандидат, когото да подкрепят, защото той няма да се съгласи да бъде партиен. Точно в случая Радев. Ако са си намерили в лицето на Майя Манолова такъв кандидат, тя за сега си го играе много добре като роля. Категорично отрича, разказва, че едва ли не е само за футболния съюз на се е канили да оглави. Но да, няма никакво съмнение, че през последните година и половина, на практика откакто е омбудсман 2 години и нещо, тя упорито работи за този скок в политическата си кариера. И няма да... Не съм първата и не за първи път го казвам, че е точно така. А десните? Според мен голямата загадка на тези избори ще бъдат точно десните партии, защото, както стана ясно и от вече миналите европейски избори, техният капацитет в София е голям. Наистина голям. Да, най-силни са им резултатите в София, извън всяко съмнение, както и в чужбина. Въпросът е дали имат капацитет да предложат кандидат. Точно така. Въпросът е дали могат да намерят достатъчно политически секси кандидат, който да изправят срещу който и да е кандидат на ГЕРБ. Защото, честно казано, ако ГЕРБ сега повторят кандидатурата на Фандукова, за мен ще означава варианта слагаме Цецка Цачева срещу Радев. Тоест предизвестена загуба срещу Майя Манолова, ако тя е от другата страна. Въпросът е, може ли, ако Майя Манолова е един от кандидатите, десните да извадят някой, който да е достатъчно известен, достатъчно почтен и достатъчно харесван от десните хора в София, че да отиде на балотаж с Майя Манолова. А не означава ли да бъде харизматичен? Извинявам се. Разбира се. Защото може да е харесван, но не е харизматичен, което е много важно за периферия. Аз употребих другия жаргон за политически секси, което на практика включва и това. Трябва и да има и харизма, трябва да има и интелект, трябва да импонира на хората от дясното пространство, т.е. да успява да влезе в техния речник. Но в същото време, тъй като дясната извън парламентарна опозиция, да я наречем така, тя не е хомогенна, там не е само ДСБ, там не е само чисто дясно говорене. Там сега има една доста широка либерална, по-скоро либерална структура, която трябва да намери и техния език, това искам да кажа. Тоест трябва да е и човек, който може да говори не само дясно, а и доста по-широко разбираемо да го кажа. Колко много теми имаме да коментираме, когато станат ясни кандидатите. Много благодаря. Това беше Весислава Танчева.